И здравейте хора, аз съм Гамстера и днес ще играем Магарио. По принцип хора, аз пиша ето така. Сега ще ви кажа. Айде де. Ето така. Ето така. С скин на летяща чиния съм и не съм кой знае колко добър, но ще видим. Стига да е. О, той ми дава хора! Той ма фидва! Що опиташ да се фидваме? Не. А сега това ходим да го ядем, хора. О, не. Ай! Помощ! Не! Хора! Не! Ще му издат! Не! Стига да ви. Програмен бе. Така. Четиридесет второ място съм. Русянец, ела. Ела. Прибътко. Не. Там видях. Един сега ще го вземам. Същият хора ме изяде. И хора, да ви кажа,
Започнах сега да снимам, така че съм... Купил съм много скинове, но трябваше още когато почвам играта да снимам, но просто тогава не исках да снимам. И се надявам да се чувам от тази музика. Да намаля малко. Код, ела ми код. НЛО-то, другото НЛО. Трябва да го вземам. Не, хора! Не! Не! А, така. Да не ме изяде. Не, подгони ма. Бягай! Моята летяща чиния! Не! Стига де! Той опич. Излизат ми хора само някакви програми. Мачен вирус. Както виждате, музиката свърши, но почва същата. Сега гледам. Франция. Бегам от Франция. Защо да бегам от Франция? Не, ела. Така. Не! Доге, не! Не, куче. Йо. Кучето не може да ме изяде. То не може да ме хване, аз съм НЛО. Давай! Избягахме му. Ела. Ти си 7 левел, пич. Стига де! Също има изгледай. Малко хора се спирам и както да ви кажем. На 11 ще го спра да ви покажа настройките. И тази поредица ще започнем нагадо. Не, се пръснеш, ако се разделиш. Не! Ще убия! Ще убия той. О, тук това идва. Не, съм вътре. Стига бе. Тома може да отбягам. Хвана се бъгна. Ужак. Изядеха. Много съжалявам за него. Там си го слуша. Пич, скоро да се фидвам. Пръсни се. Уко. Ела ми. Не искам да бягаш. Да. Искам да бяга. Сега да го видим нагоре. Не! Програма. Тя. Стига де! Let's go, хайде. Зомби.
Защо така бъгва, бе? Много ме дразни. Това бъгване. Към тук се сайдим. Да! Дай ми, моля те! Моля те, код! Дай ми! Да! На код. Но ме шлизе! Айде сега, хубаво. Хора, страх ме да се разделя. Кот, давай! Дай ми! Искам да го пръснеш. Трябва да се съединявам. Да! Уля! Хой мастер. Вижда се всичко, хора. Вижте сега, хора! На второ място, хора, но... Много съм голям. Ям всичко по пътя ми. Той иска да хора да ме пръсне. Пръсните го той, бе. Така. Ела де. Сега, хора, ще го вземам. Ето, гледайте сега. Бумбич. Ще спра хора, докато се разделявам. И хора, връщаме се! Всичко се вижда. Надявам се този клип да ви е харесал. Аз съм на първо място. И клипът се надявам да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте, оставете по един коментар и чао! Това беше от мене Гамстера, с другия клип може да участва и QBG, но няма да играем на игра на Майнкрафт. Довиждане. Само да виждате. И чао!